Приветствам ви с добре дошли в община Медковец. Любовта е скрепила в едно горещите чувства на Паула и Любен. Представените документи са редовни и гражданския брак може да бъде сключен на законно основание. Съпругата взема фамилното име на съпруга си. Скъпи младоженци, пред мен като длъжностно лице по гражданско състояние, пред вашите кумове и вашите гости, моля да заявите: вие, Павла, желаете ли за съпруг Любен? Да. Вие, Любен, желаете ли за съпруга Павла? Да. Кумовете Талита и Иван, убедени ли сте, че Павла и Любен се познават добре и по собствена воля са решили да сключат граждански брак? Да. Не. Да. Може да потвърдите с подпис. Айде сега, първи булката. Ти булка ли? Да. Това не е них шлебен. Няма да се обича. Аз си виждам, ни снимки му прави. Съгласно закона и обичая и от името на кметската управа на община Медковец обявявам гражданския брак между Любен Борисов Иванов и Паула Валентинова Иванова за сключен. Може да се унес булка. Ура! От този момент нататък вие сте законни. От този момент нататък вие сте законни съпруг и съпруга. Семейният път на живота тръгвате да рано. Дълъг и стръмен ще е той. Извървете го си с много разбирателство и дайте всичко от себе си за създаване на едно здраво и хубаво семейство. Уважаеми кумове, да бъдеш поканен за хубава чест. Ние сме уверени, че доверието, което ви оказаха младоженците и техните родители, като ви поканиха за кумове, ще бъде оправдано с грижи и внимание към тях. От днес нататък нашата страна поражда за още едно младо семейство. От сърце и душа да му пожелаем щастие. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Отпечатък на вярност, отпечатък на преданост. На жената към мъжа и на мъжа към жената. Пръстена е символ на прегръдката, която ви съединява. И на слънцето, което ви зарява. Още малко. Както няма линия пръстенът, така да няма край вашата любов и вашият стремеж един към друг. Не сега. Как не мога влезе ли какво? Еми, явно малкичко моля. Взели сте по-малко размери. Ти го направи нарочно. Венчавам ви в радост и светлина. И свързвам ви с любов. Венчавам ви да застадете здраво и хубаво семейство. Да отгледате с любов децата си. И да ги отглеждате и възпитавате с доброта и нежност в чувствата си. Нека спазим една стара и българска традиция. Да подсладим живота на младото семейство. Мъкра просто. Мамо, пусни я. Айде на Любчо, Пусни я. Пусни я. Ти чуваш и пусни я, мамо. Какво да ги пускам аз сега? Куме, сладка ли е питката? Сладка. Сладка. Горчива не е ли?
Чакай, сега ще вземе кефитката и се обадва с гръб. Явно меда... Горчив. Да, а питата са. Трябва да е. Скъпо семейство, сега ще ви поканя за да станете с гръб към друг. А да я щупи. И това да е последния път. Паула, скачай! Да пеева, че Скачай силно нагоре! Кога? Сега! Браво! От тук нататък Любчо ще не бой. Той не е спирал да е бой. Мило семейство, във вашия съвместен живот ще има много поводи за наздравици. Но днешния ден тя е първата. Ще помоля кума да отвори шампанското. Само да не ми убиеш. Папка, ти си се очутил. Но, ето сега е важно. Отбудила майка си. Да. Дали те отиди малко на там, че не мога да хващам по вода. Ми кажем, че детето е тук. Чупи стъклото. Браво! Не. Да. А за кумовете няма ли чаш? По принцип трябваше да взема чаша. Никой ми не е казал нищо. Аз мисля, че Нали казахте, че не сте жадни? Ето две чашки. Павла, да не се напиеш. Айде, Правак ли? Ама изложен. Чукнете си сега. Да, и на здраве от нас. Знаете ли така да си кръстосвате ръцете ли? Първо с тях и после вие си кръстосите. Те не са направили репетиция, не знаят. Ще щупат чаша. Знаят те. Ама трябваше да се обърнете към над. Еми, аз съм обърната към нея. Куме, горчиво ли е виното? Да, го чувам. Горчиво е. Еми да го подсладим с една целувка. Горчиво! Браво! Ама зета! Желая ви семейно щастие и любовта никога да не изтива. Споделяйте всичко, което искате да си кажете. Уважавайте се, вярвайте си и запомнете. Живота не се измерва с богатство и пари, нито с броя на вдишванията, които правите, а с мигове, като днешния, които спират дъха. Уважаеми гости, пожелавам ви днес хубав празник, с това нашата тържествена част завърши. Бъдете здрави и днеска хубав празник ви пожелавам. Браво! Много да се обичате. Това е оригинал. Давам го на теб. Честито кумство на вас. Честито кумство. Честито. Живи здрави. Весело изкарване днеска. Да. Дига нагоре. Любчо да се не напие много. Другото бе. Печата. Нема много силно. Снимайте ни сега и да Сега може да си направите снимки.